Марине, гледа колко близо си я пазвам. Да, да, да. Тихи, ей малко. Марине, че топлите малко тук. Как са, как са мятка обаче? Не, не на масата. Той е готов да пробва. Да, ако влезе тук, ето ще гледа само в клетката. Да. Хищната котка. Марине. Ричо. Сели. Касаве, дай на мамата.